Абитуриентският ми бал беше в един от онези огромни луксозни хотели, които приемат по 5 училища наведнъж. Подготовката започна в 6 сутринта. Прически, грим, стотици снимки с роднини и прословутото броене от 1 до 12 пред блока, докато съседите хвърляха вода за късмет. Когато най-накрая стигнахме в ресторанта на хотела, бях вече изтощена. Залата беше огромна, пълна с дим от машините за ефекти, а музиката беше толкова силна, че басовете караха вилиците по масите да вибрират. Диджеят редуваше поп-хитове с тежки кючеци, а въздухът миришеше на скъпи парфюми, лак за коса и алкохол. Към полунощ, чисто новите ми, убийствено високи токчета вече ми бяха докарали мазоли. Имах нужда от 5 минути тишина, за да си поема дъх и да си оправя грима. Тоалетните на нашия етаж бяха претъпкани от момичета, които си помагаха с роклите, затова реших да сляза един етаж надолу, където се намираха конферентните зали. Качих се в асансьора и натиснах бутона за долния етаж, но по някаква причина кабината подмина нивото и спря на етаж -2. Вратите се отвориха с тихо изтръпване. Пред мен се разкри дълъг, тесен коридор, осветен от мигащи луминесцентни лампи. Беше сервизният етаж на хотела. Голи бетонни стени, колички за мръсно бельо и врати към складови помещения. Реших просто да натисна бутона за ресторанта и да се върна, но асансьорът издаде дълъг пищящ звук за грешка и вратите му останаха отворени. Панелът не реагираше. В този момент усетих колко нереално тихо е тук долу. Музиката от партито, която горе кънтеше в гърдите ми, тук звучеше само като глухо, ритмично туптене дълбоко в стените. Туп, туп, туп. Излязох в коридора, за да потърся стълбището. Роклята ми от тежка тафта шумолеше оглушително в тишината. Направих няколко крачки и спрях. Откъм тъмния край на коридора, там където лампите бяха изгорели, се чуваше звук. Трап, плъзгане, трап. Звучеше като стъпки от токове, но ритъмът им беше странен, отривист, накъсан, придружен от шума на много плат, който се влачи по цимента. Присвих очи, опитвайки се да видя нещо в мрака. От сенките бавно изплува силует на жена. Тя носеше бална рокля, но не като нашите. Роклята й беше огромна, с пристегнат курсет, буфан ръкави и десетки пластове тюл, типична за модата от началото на миналия век. Беше избеляла, почти сива, покрита с тъмни петна. Момичето беше обърнато с гръб към мен. Главата й беше клюмнала напред, а ръцете й бяха вдигнати във въздуха, сякаш държеше невидим партньор. И тя танцуваше. В пълната тишина на мазето, тя танцуваше валс със собствената си сянка. Движенията й бяха изключително резки, механични, сякаш ставите й не се огъваха правилно. Трап, плъзгане, завъртане. Извинете, промълвих аз, а гласът ми прозвуча жалко и тънко. Танцът спря на секундата. Момичето замръзна с вдигнати ръце. За част от секундата тишината беше толкова дълбока, че чувах собствения си пулс. А после тя бавно завъртя главата си назад. Лицето й беше скрито зад гъста сплъстена коса, но през кичурите видях очите й, широко отворени, изцъклени, отразяващи мигащата луминесцентна светлина. Тя свали ръцете си и започна да танцува към мен. Същият този накъсан механичен валс, но този път с огромна неестествена скорост. Трап, плъзгане, трап. Тя скъсяваше дистанцията с метри за секунда, без изобщо да движи горната част на тялото си. Изкрещях, обърнах се и се хвърлих обратно в разваления асансьор. Започнах да блъскам с 2 юмрука по всички бутони, плачейки истерично. Момичето в старата рокля вече беше на 3 метра от мен. Усетих миризмата й. Миришеше на изгнили цветя и застояла вода. Вратите на асансьора най-накрая се задвижиха. Затвориха се с метален трясък точно в мига, в който 2 бледи, покрити с прах ръце се удариха в тях от външната страна. Асансьорът ме върна директно в шумния ресторант. Когато излязох, музиката ме удари като физическа вълна, а съучениците ми продължаваха да танцуват, без да подозират нищо. Прекарах остатъка от вечерта седнала на масата си, трепереща, и не отидох до тоалетна нито веднъж.